Без подпомагане в сектор плодове и зеленчуци е невъзможно да бъде постигната устойчивост. Субсидиите обаче не бива да се превръщат в схема, коментират овощари у нас. Това означава ефективен контрол. Чуйте още. Субсидиите са необходими. Необходими са от гледна точка на това, че в момента средата около нас, около нашата страна и в Европейския съюз и в света е такава, че за да сме конкурентоспособни ние, трябва да има помощи, няма как да няма. Безогледното прилагане, безконтролното прилагане на правилата доведе до това да има и стопанства, които не са толкова продуктивни. Да има насаждения, които не са продуктивни от гледна точка на икономическия ефект и чистотата на храната, нали, в производството. За жалост, в един момент от, може би, последните 3-4 години се заговори много повече за субсидии и за подпомагане на сектора, отколкото за правилно производство, икономически ефективно производство. Държавата да си влезе в своите функции, наложи своите контролни механизми, да си изчистиме къщичката и да вървиме по пътя на истината, защото пътя на истината е в чистото производство.